По традиция на 6 май рано сутринта бойните знамена и знамената светини бяха осветени от мелнишкият епископ Герасим. Победоносче велико мъченице Георги! Президентът и върховен главнокомандващ на въоръжените сили Румен Радев прие строя на почетния караул. Здравейте, гвардейци! Поздравявам ви по случай 6 май, ден на храбростта и празник на българската армия. Ура! Поднесени бяха цветя и венци на паметника на незнайния войн. Държавният глава поздрави българите за празника със специално видеообращение. Българските летописи има безчет победи на нашата войска. Има и трагични поражения. Но няма малодушни капитулации. Всички национални крушения започват с разкол помежду ни. Всички наши победи са рожба на единението. В тържествения ритуал участваха гвардейският духов оркестър и представители на сухопътните войски. Освен по земя, празникът беше почетен и по въздух. По традиция, точно в 12 часа пред администрацията на президента беше извършена тържествена смяна на почетния караул.